Това е джинс. Предаване за разпилявания и събори. Предаване за алтернативни постановки на сцената на живота. Предаване за алтернативните действителности, в които имаме нужда да вярваме, за да бъдем тук и сега. Това е джинс. А днес сме с Клара Армандова Барух, актриса, режисьор и педагог. С нея ще се опитаме да съберем миналото на няколко еврейски сефарадски рода, чиято потомка е тя. Трите рода, т.е. този на баба ми, Бен Нун, на нейния съпруг Пинкас и на баща ми, Барух, заедно са се преселили на Балканите от Испания преди повече от 500 години, но са се заселили в различни земи на България. И друг път сме разказвали за историята на сефарадските заселвания в България след пропъждането им от Испания и Португалия през 16 век. И макар да сме свикнали да говорим за тях като компактна общност, интересно е да се уточни, че в централната и източна част на Балканите се заселват дошлите от Кастилия, а в западната част се настаняват бежанците от Леон, Астуриас, Арагон и Галисия. И тези разлики личат и в ладино, староиспански език, който ги обединява. Родът на баба ми, Бен Нун, са се заселили в Русе, тогавашния Русчук. И са били едно доста заможно, многодетно семейство, като баба ми, Естрея, е завършила френски колеж, девически. Името Бен Нун означава висок, снажен, красив човек. А баба ми е била дребничка, красива, но съвсем миньонче. Естрея означава на български звезда. Естрея е бабата на Клара по линия на майка и Матилда, по-известна като Мати Пинкас. Баба ми е пропътувала от Русе и се е заселила в София, когато се е омъжила за Йосиф Пинкас. Родът на нейния съпруг, бащата на майка ми, Пинкас, се е заселили около София. Той, Йосиф Пинкас, е софиянец. Като Пинкас означава смел войник. Третия род, за който знае Клара, е този на баща й, Арманд Барух. Името Барух на български означава благословен. Баща ми е отгледан и израсъл в Кюстендил. От Кюстендил в един момент, когато баща ми вече е бил към 30 и повече, може би, годишен, са се преселили в София. От тези три рода най-малко знаем за русенците от Бен Нун, макар баба Естрея да е била 12-то от децата на този род. Нищо повече не знаем за предците по тази линия, освен че са имали 11 дъщери, което до някъде обяснява изчезването на фамилното име. Родът Бен Нун са мигрирали из целия свят, но имам една роднина, която е от рода на баба ми, дъщеря на една от по-големите нейни сестри, и тя се казва Клара. И доколкото аз знам, съм кръстена на нея. Клара Бен Нун, сега не знам вече по мъж как е точно, живееше поне 2000-та година, когато аз посетих Нью-Йорк, в Нью-Йорк, и отидох и на гости. Беше една красива, снажна жена. Току-що беше преживяла голяма мъка, беше овдовяла. И беше вече така възрастна, на около 80 години, обаче изглеждаше на 60. Много красива жена. Тъмнокоса, много интересна. Тя се е занимавала, и тя и съпруга й,
със сладкарство. В Нью-Йорк са имали голяма сладкарска работилница и сладкарница. Но разбира се, за баба си Естрея Бен-Нун, Клара знае много, много повече. Баба ми беше завършила френски колеж, говореше свободно 5 езика, български, ладино, френски, перфектно, и говореше и турски. И тя ми е разказвала откъде го знае този турски, защото ние много сме се забавлявали, тя ми е говорила на всичките тези езици, беше много артистична жена. Те са живели тези 12 деца, голямо семейство, и са имали в Русе и са имали един общ двор с едно турско семейство, което също е имало много деца. И те са си играли заедно, споделяли са игри, приказки, какво ли не, забавления в този голям двор. И така, баба ми малко по малко е научила и турски език. Баба Естрея имала буйна младост и била изключително любознателна. Тя четеше вестниците от кора до кора. Знаеше какво става по света. Даже си спомням как говореше с другата баба, която майката на съпруга на леля ми, Клара. Тя казваше така по телефона. Ей, косуегра! А косуегра на ладино значи баба, стара жена. Абе да знаеш, това и това стана по света и си бистреха политиката. И като всяко дете, отгледано от баба му, Клара има прекрасни свои спомени. И аз много често я карах да ми говори на ладино. Тя ми е пяла приспивни песни, като една имаше «Дурме, дурме, кири до пуико, дурме консавор». Една такава песен, която значи «Спи, моята звездичке, затвори очичките си, като звездички, мечтай, сънувай хубави сънища». Това беше песента. А след години, когато сцената вече зовяла Клара, тя отново си спомнила за песните на баба Естрея. И аз реших в един момент, вече бях по-големичка, някъде към 17-18 годишна, да използвам баба си, докато е жива, и това бяха последните години от нейния живот. И казах: «Бабо, моля ти се да ми позволиш да си запиша на едно лище всичките тези, колкото мога, от тези песни на ладино». И тя не само ми каза текста, ами ми ги пя. И някак си, майче, я записах на някакво касетофонче тогава и го занесох на големия български композитор Петър Ступел, който направи оркестрация по тези песни на ладино, и после по-късно ги пях. И е редно да добавим една приказка към песните. Имало едно младо момиче, много младо, което отива, сяда на плажа, гледа морето и почва да плаче. И майка й отива там и я пита разтревожена: «Ей, защо плачеш?» И тя казва: «Ми, защото аз така ще порасна и ще се омъжа, аз ще забременея и ще родя сина ми, той ще дойдеме с него на плажа, ама той ще влезе бухор, бухор, бухор», се казвал сина й. «Той ще влезе в морето и ще се удави». И тя плаче и вика: «Ай, бухор, ай, бухор». Да, такива ми ти работи за нероден Петко, тоест бухор. И така баба ми, Естрея Бен-Нун, беше една много жизнена жена. Тя въртеше цялата къща. Всичко правеше, готвеше, гладеше, шиеше и ни забавляваше. И тя имаше едно уникално чувство за хумор, много беше артистична. Страшно обичаше театъра
Може би затова, защото самата тя не е могла, на времето не е било прието още, нали, една млада жена пък да става актриса. И може би това е и една от причините всички наследници на баба Естрея да са артистични. Дъщеря и мати Пинкас ще стане оперна певица, внучка и Клара – актриса и режисьор, а правнук и Томас също върви по оперната сцена. Това е Ханукия. Тя, аз я пазя, това е точно от времето, когато баба ми Естрея беше още жива. Тя се помещаваше в един дулап на доста дълбоко и скрито място, но дойдеше ли шабат, петък срещу събота, баба ми я изваждаше, а пък вече на ханука я палеше и ме учеше как да си затварям очите, така, и казвахме една молитва, казвахме Барухата Адонай и постепенно гледахме светлината по ханука. Така помни Клара баба си, с много светлина, но за дядо си по майчина линия знае съвсем малко. Бащата на майка ми, съпругът на Естрея, Йосиф Пинкас, е починал много млад. Не знам дали е имал и 45 години. И може би щяхме да знаем само това за Йосиф Пинкас, ако не бяха спомените на Естер Буко Йосифова, която се оказа далечна леля на Клара. Открихме ги в сайта Сентропа, организацията, която се опитва да съхрани еврейската памет. Там намираме снимки на хора от този род и четем. Прадедите на баща ми не са се заселили направо на Балканите, а първоначално са живеели в Западна Европа. Прадядо ми и дядо ми по бащина линия са били силно религиозни и са били равини в Холандия и Германия. Носили са пейси и са били специално подготвени и обучени в училища за свещеници. Зная, че прадядо ми по бащина линия, Яков Пинкас, е роден в Холандия, но се е преместил да живее в Германия, където в средата на 19 век се е родил дядо ми, Нафтали Пинкас. Той на свой ред е дошъл в България и се е заселил в село Ковачевци, на около 50 км западно от София, където е построил мандра за млечни произведения. Дядо ми е произвеждал кашерно сирене и кашкавал и го е продавал на евреите от Дупница, Кюстендил и другите близки населени места. Екипът на Джинс отиде до пернишката община Ковачевци, откъдето ни свързаха с краеведа Боян Лазов. Според него мандрата на семейство Пинкас е била в близкото село Сиришник. Днес вече няма следи от нея. Дядо ми, Нафтали Пинкас, се е оженил за Ребеха Фархи, която е родена в град Дупница и заедно с нея е отишъл да живее в село Ковачевци. Тя, за съжаление, умряла много млада от туберкулоза, малко след като се е родил баща ми Буко Пинкас. Дядо ми се е оженил повторно за Мазал Алкалай, която е родена в София. Тя беше образована и изискана жена, знаеше френски език и често употребяваше френски изрази. Тя произлиза от богатата еврейска фамилия Алкалай, която е била водеща в тютюневия бизнес. Спомням си, че тя беше изключително красива жена с руса коса и сини очи. Мазал Алкалай природила още 5 деца на Нафтали Пинкас, 3 момчета и 2 дъщери. Моят чичо Йосиф е роден през 1897 година. Завършил е търговско училище в София и се занимавал с търговия. Имала и брат Нисим, който е починал много млад. Другият брат се казва Леон Пинкас, роден е през 1906 година и се е занимавал едновременно с търговия и музика. Сестрите им се казват Ребека и Виктория. Та така успяхме да съберем и още информация за рода Пинкас, от който и джазмена Моше Пинкас. А в сайта на Сентропа намерихме и още интересна информация за предците на Клара, но за нея след малко. Майка ми, Матилда Пинкас, беше известна като Мати Пинкас,
държеше сопрановия репертуар на, както се казваше тогава, Софийската народна опера. Пяла е партиите на Мими в Бохеми, на Микаела в Кармен и още много-много, и майче по-късно беше вече и Наташа Ростова от Война и мир на Прокофиев и по-модерния репертуар на операта. Та, аз бях мъничка тогава. Тя ме е водила тука зад кулисите. Тука ми е минало детството. Всяка вечер съм я гледала как умира на сцената. Такава е съдбата на повечето сопранови оперни героини. Всяка вечер. И си спомням как една вечер тука на тая огромна сцена, тя ме беше оставила зад кулисите, докато си изпее ролята. Това беше Микаела от операта Кармен на Бизе. И аз си спомням, че седях ето там, до суфльорката. И майка ми се беше качила като Микаела на един голям мост, ето там горе, който беше най-малко така 4 метра над пода на сцената. Изведнъж виждам аз как той е мост започва да се клати, ама на всички страни. А тя си пее арията, тук е на контрабандистите тайната бърлога. Спомням си текста. И продължава да пее, а аз почнах да викам, мамо, мамо, внимавай, ще паднеш. И суфльорката ме фаща за ръката и си слага ръката тука и ме спира да викам. Аз бях сигурна, че мама ще се стовари тоя мост заедно с нея. Обаче, слава Богу, това не стана. Имаше ръкопляскания след арията, имаше ръкопляскания след края на самото представление. И като отидохме в гримьорната, аз очаквах да я видя разтреперана. Обаче, майка ми, нищо нямаше такова, не изглеждаше никак оплашена, но тя по принцип, майка ми, беше една много смела жена. И разбрах, че тя е била толкова вглъбена в ролята си, така съсредоточена върху музиката и образа, че това нещо не го е забелязала. Изумително си обичаше майка ми професията. За нея това беше цялото и веро и целия и живот. Мати Пинкас става и професор по оперно пеене в Музикалната академия в София. Преподава оперно пеене и в Барселона. Преподава до дълбока старост. Майка ми имаше студенти от Испания, от Япония, от Германия. Идваха при нея от цял свят. Обичаше си учениците. Имаха особено сърдечни отношения с учениците си. В смисъл такъв, че тя ги е напътствала, винаги им е помагала. Не се ограничаваше само с съветите си по вокална техника, но също така и житейски съвети им е давала. Беше много така съпричастна. Съпричастна. Сигурно не само защото е била добър педагог, а и защото мати познава трудният път към успеха. Някога след смъртта на баща й, семейството започнало да обеднява, наложило се да продадат пианото, а тя репетирала на уж клавишите, изрисувани на плота на шевната машина, с която майка й издържала двете си дъщери. Родителите ми имаха будни социални чувства. Те имаха социални убеждения и определено леви убеждения. Били са идеалисти и преди 9 септември, и след това. Винаги. И майка ми и баща ми вярваха искрено. Вярваха, че може да има по-добър живот. Бяха изключително безкорисни, честни хора. Никога не са били платени комунисти. Тоест, те никога не са били назначавани на длъжности заради своите леви убеждения. Напротив, те доста често са били и гонени от своите, така да се каже, съратници, заради същите тези честни леви убеждения. Защото на платените комунисти от тогава, такива честни и безкорисни хора, като майка ми и баща ми,
Не им трябваха, не им вършиха работа. А биография от преди 9 септември имат и Мати и Арман Барух, писателят, бъдещият баща на Клара. Тя се задочна смъртна присъда заради комунистическата дейност. Той минал през лагера за политически затворници в Еникьой, Ксантийско. Връзката между майка ми и баща ми беше изключителна. Изключителна. Те просто се обичаха, разбираха, помагаха си един на друг. Пойка между любов, разбиране, споделяне на мечти за професионалния живот. Той отива, той е бил млад журналист и отива в една болница да слуша концерт по случай 24 май. И вижда една млада певица, това е било майка ми, която пеела като ангел. И после я попитал къде работи и тя казала: ми аз не работя в музикантска формация за сега. Аз пиша фишове на рецепцията. Уреждам графиците на докторите. И на следващия ден баща ми пише един материал, не помня вече в кой вестник, но материалът е бил заглавен Славей, който пише фишове. И така са се запознали. А родът Барух, родът на Арман, са от Кюстендил. Бащата на баща ми, Сабат Нисим Барух, е бил учител. Той е роден 1878 година и по време на Първата световна война е работил като преводач. Владеел е добре два езика – френски и испански. Майката на баща ми, Рашел Нисим Герон, е завършила френски колеж и като всички жени по нейно време не е работила, е била домакиня. А родът Барух, родът на Арманд, са от Кюстендил. И отново ще се върнем към сайта на Сентропия, за да открием прелестната снимка на Рашел и Сабат Барух от 1908, както и спомените на най-малкия от тримата им сина, Виктор. Според тях Нисим, прадядото на Клара, имал 9 деца, от които 8 момчета. Потомък на едно от тях е Нир Барух, известен израелски журналист. А Рашел била от Пазарджик. Баща й се казвал Нисим Герон. Имала 3 сестри и 1 брат. А тримата братя Барух Арманд, Емил и Виктор се преселват в София през 30-те години. Чичо ми Виктор също е писател. Той е един от най-самобитните български писатели. Той е автор на романа «Отречени от закона». Той е доейена на българските писатели. Ще бъде на 102. Скоро. Да е жив и здрав. Виктор Барух е единственият българин, допуснат да отразява процеса срещу нациста Адолф Айхман, един от основните организатори на Холокоста. Арманд и Виктор са писатели, професионални. Баща ми, Арманд Барух, беше майстор на късия разказ. И затова доста негови връстници го, как да кажа, гонеха го, като го упрекваха, че пишел за малкия човек, интересувал се от интересите и живота на малкия човек, а не на някакви героични личности. Има сборник разкази, който се нарича «Карамфили и обуща», в който има майсторски написани миниатюри. И последната му сбирка «Къси разкази» се нарича «Колкото по-тъмна е нощта». Арманд Барух е първия преводач на «Война и мир»,
започната още докато е в лагера Феникьой, изпращал преведените части на брат си в празни бутилки. Баща ми имаше много поетична душа и беше изключително добър човек. Спомням си, когато е идвал да ме вземе от училище, а училището беше съвсем близко до нашия дом на Неофи Трилски. Особено в зимните месеци, когато ставаше тъмно по-раничко, той ме напътстваше да се заглеждам в прозорците на къщите, в прозорците на кооперациите и ми казваше: виждаш ли какво? Зад всеки прозорец стои по една човешка съдба. Това са различни хора, няма един с друг еднакви. Обичай ги. Има моменти, когато всеки от нас се чувства изчерпан, приключил, обезсърчен. И именно за такива моменти са ни необходими такива разкази, послания, които винаги ще звучат актуално. Просто добри думи, които да ни връщат вярата в нас и в онези другите, сред които живеем. Добри думи, които понякога се налага да си измислим, така както си измисляме и образите, които ни придружават по нашия си път. Родовата памет е нещо много важно. Толкова много завети, толкова много приказки, толкова много фантазия, толкова много вдъхновение се крие там. Синът ми, Томас, той обикновено се занимава с това. Той сортира снимките, той ги изнамира, той ги подрежда в албуми. Всички снимки, които ви дадох от личния ни архив, той ги е събирал. Дано да станем по-добри, ние хората. Дано да можем да се научим от уроците на миналото. Това е Джинс.